Здравейте колеги! В днешното видео ще изследваме стъпална максимално токова термична защита. Нейното устройство е показано ето тук, но преди това трябва да кажем, че този вид защити се използват за силови електродвигатели, както и за защита на силови трансформатори от претоварвания и къси съединения. Термичната максимално токова защита, която ние ще изследваме, се състои от измервателни органа за трите фазови проводника. Ето тук, тук и тук. Като във всяка фаза имаме по два органа. Това е електромагнитен орган, а това тук отдясно е термичен орган. Устройството като принцип на действие и като защитна характеристика е до голяма степен аналогично на това на индукционното реле, което изследвахме в предходните упражнения, с тази разлика, че зависимата от тока характеристика на изключване се реализира чрез биметален термичен орган, а не чрез индукционен орган. Тоест това реле КАТ1 реализира зависимата от тока характеристика на изключване. Електромагнитният орган, реализиран с релето КА1, КА2 и КА3, си има съответно мигновените нормално затворени контакти, а времезакъснителното реле с биметалният орган КАТ си има по един нормално затворен времезакъснителен контакт, отбелязан с КАТ1, КАТ2 и КАТ3, съответно първите им контакти. Виждате, че и в двата случая, както контакта на електромагнитният орган, така и контактът на термичният орган са нормално затворени, т.е. в случай на наличие на повреда, веригата между клема 10 и 11 ще бъде прекъсната. Ако е повредата в първа фаза, ако във втора фаза ще имаме прекъсване на електрическата верига между 12 и 13 и съответно 14 и 15 клема, ако пък късото съединение или претоварването е в третата фаза. Нека да прехвърлим вниманието си върху времетоковите характеристики на това реле. Приемаме, че на скалата на релето сме настроили някакъв ток, желан ток на заработване, който ще отбележим ток на скалата. То термичният орган има следната характеристика. Тя е полегата. Ето такава. Така изглежда характеристиката. Отделно, това е ток на скалата, настроен, може би добре е да уточним, че това е на релето КАТ. Отделно правим настройка и на електромагнитният орган, т.е. ток на скалата на електромагнитният орган, чиято характеристика, нека със зелено да изчертаем, е стъпална. Така. И тук пада приблизително до 0. Нали? Знаете от предходните упражнения, че не е точно до 0, а тук времето за изключване на практика е равно на собственото време за превключване на котвата на електромагнита на релето, на изходното реле. Така, всъщност, като комбинираме тези две характеристики на електромагнитния и термичният орган, бихме получили следната характеристика на целия релеен комплект. Отново ще нанеса токовете на скалата. Това е ток на скалата на КАТ, а тук е ток на скалата. Може би по-добре е вместо електромагнитен орган тук да отбележим просто КА, за да има съответствие с обозначенията върху релейната схема горе. Комбинираната характеристика на релето изглежда ето така. Тук е полегатата част. Може би не го направих много добре. Ето тук е полегатата част и тук вече е стъпалната част. Ето така.
Това е комбинираната защитна характеристика. За разлика обаче от индукционните релета с зависима от тока характеристика на изключване, при термичните релета позицията на тази времезависима характеристика, т.е. колко е нагоре и колко е надолу, зависи от предварително установения режим на нагряване. С други думи, тази полегата част на характеристиката може да е по-нагоре или по-надолу, в зависимост от това дали предварително е протичал някакъв работен ток през релето или пък не. Тоест, дали биметала предварително е бил студен или предварително е бил подгрят. Тогава, когато предварително е бил подгрят биметала, тогава характеристиката очакваме, че ще бъде по-стръмна, т.е. тя ще бъде нещо ето такова, малко по-ниско долу ще стои. Когато пък е студен биметалът, т.е. присъединението е било изключено преди момента на аварията, то тогава характеристиката ще бъде нещо ето такова. Тоест виждате, че защитната характеристика на термичното реле варира в някакъв диапазон и ние ще го изследваме този диапазон, както ще видим ето тук в следващата част на това видео. Изследване на релейният комплект AB31. За целта ще са ни необходими амперметър, товарно устройство, хронометър или, както още го наричам, измерител на интервали от време, L23, вече ни е добре познат, много пъти сме го използвали. Първо, за да попълним таблица 7.2 от ръководството, трябва да изследваме термичното реле на една от фазите. Например, сега ще покажа за първа фаза, KAT1. Свързваме товарното устройство към клейми 3 и 2. Тук минаваме с този проводник през амперметъра, ето така. По този начин токът ще преминава само през термичният орган. Виждате, че електромагнитният орган KA1 ще остане изолиран. Пускането на хронометъра ще се реализира чрез клейми 2 и 5 на товарното устройство. Т.е. те ще бъдат присъединени ето тук. И ето тук. А спирането на хронометъра ще направим чрез веригата между клейми 10 и 11. Обърнете внимание, че тази верига ще стои нормално затворена и едва когато заработи релето, т.е. би трябвало да подаде сигнал за изключване, това ще стане чрез отваряне и разкъсване на веригата между клейми 10 и 11. Така, т.е. тук сега 11-та клема ще свържем тук, 10-та клема тук. Така. Тъй като спирането ще става чрез отваряне на нормално затворен контакт, трябва ето тук този бутон да го настроим правилно, като той би трябвало да бъде натиснат навътре. Готова е схемата на свързване. Опитът се прави при фиксиран ток на скалата на най-малката стойност. Обикновено правим този експеримент при 5 ампера настройка. Като за целта ще построим времезависимата характеристика на изключване за различни стойности на тока. Например 7,5 ампера и за 10 ампера ще направим експеримента. 12,5, 15, 17,5 до 20 ампера. След което ще разгледаме два режима. Режим 1 и режим 2. Режим 1 ще бъде така наречен студен режим. Режим 2 ще бъде с предварително подгряване. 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 Режим 2 ще бъде с предварително подгряване.
Как ще осъществим студеният режим? При него предварително настройваме работния ток, например 7,5 ампера, и изключваме товарното устройство и оставаме с готов плъзгач на товарното устройство, настроен за въпросните 7,5 ампера. Хронометърът е нулиран, след което пускаме товарното устройство и изчакваме докато заработи термичният орган. При заработване на термичният орган хронометърът ще се стопира и ние си записваме каква е стойността на времето на заработване, след което си настрояваме следващата стойност 10 ампера и отново изключваме товарното устройство. Охлаждаме с вентилатор термичното реле. Т.е. трябва да го охладим. Когато го охладим, биметалната пластина ще видим как се огъва наобратно и времезакъснителният контакт отново ще се затвори. След което пускаме отново товарното устройство с предварително настроените 10 ампера. Хронометърът стартира. Когато заработи вече изходното термично реле, тогава отчитаме за какво време е заработило. И така нататък за всички останали стойности повтаряме същият алгоритъм при студен режим и си построяваме времетоковата характеристика. При режима на подгряване обаче предварително ще подгряваме няколко минути с стойност на тока равна на 5 ампера. Тоест, настройваме 5 ампера на товарното устройство и пускаме. Отчитаме по хронометъра, например, 100 секунди. След като измина тия 100 секунди, много бързо повишаваме тока, така че да стане равен на 7,5 ампера. Изключваме товарното устройство. Нулираме хронометъра и пак включваме товарното устройство при вече настроен 7,5 ампера ток. По този начин товарното устройство ще стартира отброяването отново от 0, но този път вече ще имаме предварително подгрят биметал и работен ток 7,5 ампера. Тоест, ако трябва да начертаем алгоритъма във времето T, ето, ако това е времето T, това ако е токът и работният ток, то тук на 100-ната секунда, ако това са примерно 100 секунди, ще имаме предварително работа на 5 ампера, ето така, и после стъпално изменение на следващата стойност, например 7,5 ампера. При студения режим беше по друг начин. При студения режим директно от нулев работен ток директно подавахме въпросният ток с претоварваща стойност 7,5. Тоест нямахме тук този етап на предварително подгряване. Тоест ние тук в рамките на тия 100 секунди предварително подгряваме, за да симулираме някакъв вид продължителна работа на съоръжението, след което възниква аварията. Докато първият студен режим симулира авария още веднага след процеса на включване на защитавания обект, бил той двигател или пък трансформатор. Така, за да изследваме електромагнитният орган, няма да ни е необходимо да имаме хронометър. Тоест, ето тези вериги тук изчезват от схемата. Така. Остава само товарното устройство и амперметъра. За всяко едно от електромагнитните релета КА1, 2 и 3 изследваме при две стойности на тока. Например, тя скалата е между 20 и 40 или 50 ампера. Говоря по памет. Ние ще тестваме за 20 и за 30 ампера. Тоест това са токовете на скалата, които ще настройваме и за които ще отчитаме токовете на заработване, токовете на връщане за всички релета.
А коефициентът на връщане е грешката, съответно вие ще пресмятате. И т.н. за всяко едно от релетата, само че малко трябва да коригираме тая схема, защото не съм я коригирал. За да изследваме релето КА1, връзката на товарното устройство трябва да е към клема 1 и 2. Ако искаме да изследваме КА2, съответно тези проводници ще бъдат на 4 и на 5 клема или пък на 7 и 8 клема за последното реле. С това въвеждащата част на упражнението приключва и можем да преминем към работа в лабораторията. Сега ще ви запозная с устройството на термичната максимално токова защита AB31. Тя е в трифазно изпълнение. Това е първа, втора и трета фаза, като защитата се състои от два органа. Електромагнитен орган, който се настройва по ето тази скала в обхвата от 20 до 50 ампера и термичен орган с ток на скалата в обхвата от 4 до 8 ампера. Самият термичен орган се състои от ето този нагревател тук, изпълнен от съпротивителен проводник, биметална пластина. Ето това е биметалната пластина, която се огъва в такава посока. Виждате всъщност, когато тя се нагрее, пластината се огъва насам и ето този контакт тук се отваря. Ето така се нагрява и се отваря контакта. Настройката на скалата става посредством развиването на този винт, плъзгането му нагоре-надолу, като всъщност вижте, че ето тук самия плъзгач е закрепен и превключва един реостат на практика. Ето така и ето така. В зависимост от съпротивлението на този реостат, всъщност се регулира и големината на тока на заработване на термичният орган. Електромагнитният орган се намира от другата страна. Той е реализиран с ето е това токово реле, ето това тук му е намотката, а това е котвата му. Виждате неговия контакт. Ето това тук е неговия контакт. Той е нормално затворен, когато заработи релето, ето така, и контактът се отваря. Настройката на електромагнитния орган става чрез ето този винт, който можете да придвижвате нагоре или надолу. Всъщност, ако обърнете внимание, самият винт променя размера на въздушната междина. Вижте, така съм го настроил на 50 ампера, сега го връщам на 20 ампера настройка. 50 ампера, 20 ампера, т.е. колкото по-голяма въздушната междина, толкова по-голям е токът на заработване. Абсолютно аналогично е и устройството на останалите фази. Виждате, те са абсолютно три еднакви органа, комбинация от термичен биметален орган и електромагнитен орган, който представлява по същество едно токово реле. Изворите и клемите на релето са изведени на този клеморед, като за връзка с изпитвателните проводници ще използваме отново тези преходни клеми. А сега можем да преминем към свързване на схемата за изпитване на термичната максимално токова защита AB31. За тази цел ще използваме товарно устройство за регулиране на тока, който подаваме към релетата, амперметър, за да следим неговите показания, и лабораторният хронометър L23, с който да отмерваме времето за заработване и съответно да снемем зависимата от тока характеристика на изключване. За да може по-бързо да осъществим експеримента, ще използваме и ето този вентилатор, с който принудително измежду опитите да охлаждаме нагревателят на термичният орган. Стартираме свързването на схемата от товарното устройство.
Ето тези два проводника ще използваме, за да ги присъединим. Първо ще тестваме средната фаза за целта на това видео. Този термичен орган е свързан към клеми 5 и 6, където предварително съм поставил преходниците. Втория проводник от товарното устройство. Него ще свържем към другата клема. Ето така. И към него ще присъединим и амперметърът. Така, готови сме. Уверяваме се, че въртоците са в крайно ляво положение. Сега свързваме веригите на хронометърът. Отгоре е веригата за пускане на хронометъра. Той е настроен, вижте как. Активиране от бутон. Ето тук от контакт. От нормално отворен контакт. Тази верига за пускане я присъединяваме към клеми 2 и 5 на товарното устройство. Така. И долния канал за изключване на хронометъра, ето тези са сините проводници, тъй като обясних преди малко във видеото, че спирането ще става чрез нормално затворен контакт на релейната защита. Този бутон тук виждате, че е в натиснато положение, за да може чрез отварянето на затворен контакт да се изключи хронометъра. Така, тези два сини проводника ще ги включим към контактите на релето, изведени на 12 и на 13 клема. Захранването на шкафа сме го включили. Всичко е включено. Стартираме хронометърът. Нулираме го. Тъй като работният ток ще стигне до 20 ампера, добре е да настроим обхвата на амперметъра на 200 ампера ток. Ще го изместим за удобство тук долу. За целта на демонстрацията, първо ще ви покажа, вместо стойност 7,5 работен ток, ще ви покажа стойност 15 ампера, за да видите как точно се нагрява биметалната пластина и нагревателят около нея. Нека сега да включим товарното устройство и да настроим работен ток 15 ампера. Готови сме. Изключвам сега товарното устройство. Хронометъра заради включването на товарното се е стартирал, но ще го нулирам. Ето така. И тъй като за известно време поработи въпросното товарно устройство, сега ще охладим за малко термичният орган, като включим за няколко секунди вентилатор. Достатъчно е, тъй като не е работила кой знае колко продължително защитата. Сега вече приемаме, че защитата е в студено състояние и директно включваме ток 15 ампера, което всъщност е режим на претоварване и засичаме за колко време ще се изключи контакта на релето, за да може да подаде команда за прекъсване на веригата. Включвам. Брояча стартира. Виждате 15 ампера на дисплея. Виждате обаче, че тока постепенно намалява. Това е заради нагряването на термичният орган, който си променя съпротивлението. Затова аз малко с плъзгача на товарното устройство ще докомпенсирам и ще дорегулирам този ток, за да го поддържам на около 15 ампера. Все още не се вижда да е зачервен нагревателят. Изчакваме. Борячът вече е стигнал на 40 секунди и все още не е стопирал. Ето го стопира на 43 секунди.
Термичният орган все още не е светнал в червено. Само за целта на демонстрацията ще увелича значително тока, за да видите как почервенява. Ето, видяхте. Изключвам. Вижте биметалната пластина как се е отделила от контакта. Виждате ли? Сега ще взема вентилаторът. Тези 43 секунди ги записваме за студения режим 1. Сега ще охладим. Наблюдавайте биметалната пластина как ще се върне наобратно. Ето го вентилатора. Ето вижте как въздушната междина на контакта постепенно се затвори и той почти вече се е възвърнал в нормалното си състояние. Още малко ще охладим. Изключваме вентилаторът. Понякога е необходимо малко да му помогнем на самия контакт да влезе в нормалното си състояние. Ето така. Вижте как. Сега вече, може би от друг кога трябва да го снимам, за да се види. Вижте как биметалната пластинка вече е тук отдолу. По същия начин се правят експериментите и за другите стойности на работния ток. Сега ще ви демонстрирам отново при 15 ампера как да направим опита за режим 2, т.е. с предварително подгряване. За да направим предварителното подгряване, нулираме хронометърът, пускам товарното устройство и бързичко му настройвам 5 ампера. Ето ги 5 ампера. Изчаквам хронометърът да отброи 100 секунди. Когато то отброи 100 секунди, много бързо донастройвам стойността на работния ток, повдигайки го на стойност 15 ампера. Изчакваме. Виждате, съпротивлението на проводника се променя, на нагревателя, извинявайте, и варира постоянно токът и се налага аз ръчно да го дорегулирам. Половината от времето отмина. Тъй като този ток е равен на тока на скалата, не бихме очаквали в рамките на тези 100 секунди защитата да заработи. Добре. Наближаваме 95-та секунда, започвам да увеличавам тока, докато той стане 15 ампера. Тоест симулираме в момента повредата. Изключвам товарното устройство, нулирам хронометъра и отново бързо включвам товарното устройство, за да може с нулиран хронометър вече да отмерим времето от възникване на аварията до фактическото изключване на прекъсвача, т.е. на веригата.
Сега ще ви покажа и да видите. Той се изключи прекъсвача. Добре, без преди да успея да ви снимам. 26,7 секунди е времето за изключване, а преди малко беше при режим 1, при същия работен ток 15 ампера, беше около 40 и няколко секунди. Виждате, че в режима на предварително подгряване изключването на електрическата верига става доста по-бързо. Това е причината в упражнението да се изисква да построите времезависимата изключвателна характеристика, както за режим на предварително студено биметално реле, така и за режима на предварително прегряване. Товарното устройство сме го изключили, възвръщаме въртоците, изключвам хронометър, защото той вече няма да ни бъде необходим. Сега ще изследваме електромагнитният орган на същата фаза. За целта, вече след като съм изключил товарното устройство, прехвърлям товарното устройство между клеми 4 и 5, където се намира електромагнитното реле. Така. Настройваме му първата стойност, която е 20 ампера. Ток на скалата 20 ампера и ще наблюдаваме ето този електромагнитен орган. Ето това му е котлата. Тъй като стойностите на тока тук ще бъдат 20 и по-големи, 20 или повече ампера, тогава обхвата, виждате, го оставям да си бъде на 200 ампера. Включваме товарното устройство. Ето, наблюдавайте токовото реле. Почвам да увеличавам тока. Ето това е, отчитаме тока на заработване. И в този момент отчитаме и токът на връщане. Заработване, връщане. Това е процедурата за изследване на електромагнитният орган. И оттам нататък, колеги, следва да си изчислите коефициентът на връщане и грешката на заработване на релето, както и да построите графичните зависимости и защитната характеристика на термичният орган. Пожелавам ви приятна работа!